специална изненада, защото бяхме всички много горди за това, което се случи преди некое време. Значи, това, което Дара направи наистина право. И решихме това да го отпразнуваме ние тука. Това са ми съседите, да знаете. Това не са професионалисти, някакви, които сме ги наели от некъде, обаче ще го направят като професионалисти. Така че внимавайте на това, което ще се случи на други проекти, не го правят! Това са ми съседите, да знаете. Значи това ще го правим всяка година, поне по веднъж по това време, така че не планувайте много неща. Имаме 5 години строеж, значи още 4 такива партита. И после пак ще продължим да ги правим, обаче вече на готов проект.